Здравейте! Това е шестото видео от серията, посветена на анализа на дигиталната маркетингова обкръжаваща среда. Тук ще се занимаем с правата на интелектуална собственост в дигиталния свят. Интелектуалните права върху собствеността защитават дизайни, идеи и изобретения, създадени за онлайн пространството. Създадени са на същия принцип като Закона за защита на авторските права, който предпазва различни автори, продуценти и изпълнители, като застрахова техните творби. Европейската директива за защита на правата влиза в сила в много държави през 2003 година. Тя внася значителни подобрения в закона, като защитава още повече нови технологии. Интелектуалната собственост може да се злоупотреби по два начина онлайн. С самия сайт на дадена организация, например като се копира уеб съдържанието в него и се постави в друга среда, в друг сайт за различна цел, което би нанесло щети върху цялостната репутация. Дадена организация може да злоупотреби с правата на друга без да иска, само защото не познава достатъчно добре закона. Например, две компании да имат сайт с един и същ дизайн, без да знае, защото тази, която първо е създала уебсайта си, не го е защитила. По отношение на сключването на договори, ще разгледаме два аспекта за сключване на електронен договор. Първият принцип за страната на произход. Когато продавач и купувач сключват договор за покупко-продажба онлайн, те трябва да спазват законите на страната, в която се осъществява сделката. Ако купувачът е от Германия, а сайтът на продавача е регистриран във Франция, чии закони се спазват. Това е било наясно до 2002 година, когато се въвежда принципа на страната на произход. Или при сключен онлайн договор се спазват законите на страната, в която е локализиран уебсайтът. Втората особеност е законът за дистанционното продаване. За да няма недоразумения след покупко-продажба в онлайн пространството, се създава Директива за дистанционно продаване, която задължава всички уебсайтове да имат общи условия за ползване, където ясно да се споменават всички права на продавачите, условията за ползване на личните данни, всички стъпки по поръчката на даден артикул и условия за доставка и евентуално връщане или замяна на продукта. Сайта трябва да фигурира името на компанията, която представлява, включително адреси. След като бъде сключен онлайн договор за покупко-продажба, продавачът е длъжен да представи в писмен вариант потвърждение на поръчката като най-използвания метод за това чрез имейл. Законът за сключване на онлайн договори постоянно се променят и обновяват, за да се предоставя по-голяма сигурност в онлайн търговията. Тези промени имат за цел да елиминират скритите цени и такси в интернет, да повишат прозрачността на цените, да създадат по-голяма сигурност за дигиталните продукти и услуги. От важност са и законите за онлайн рекламата. Стандартите за реклама, които са наложени от независими агенции като Advertising Standards Authority, директива за рекламни стандарти, която е най-големият регулатор в Великобритания, се прилагат и в цялостното онлайн пространство. Преди да бъде обновен, ASA е съдържал списък с неуместни реклами, който включвал традиционна китайска медицина, аксесуари за кола, онлайн промоции, продажба на билети за различни събития и други. Днес едно от малкото условия да правим онлайн реклама е тя да бъде разпознаваема като такава. От важно значение е киберсигурността. Сигурността е ключов технологичен фактор, който търговците считат за сериозен проблем за интернет потребителите. За да управляват ефективно онлайн операциите си, дигиталните маркетолози трябва да разберат какви са проблемите, свързани с сигурността и рисковете, с които биха могли да се справят. Като основни рискове за сигурността, свързани с сделката за електронна търговия, потребителите и търговците посочват сигурността на въвеждането от потребителите на конфиденциални данни и пароли, кражба на данни за кредитни карти, сигурността на информацията за клиента, която е достъпна за персонала на компанията, рискът от измамна търговска ситуация,
случай, че една от страните, търговецът или клиентът, не е този, който твърди, че е. Тъй като интернет търговията и комуникациите играят все по-важна роля за икономическия растеж, важността на осигуряването на защитено и безопасно използване на интернет е огромна. Според изследване се наблюдават 5 характеристики на интернет еволюцията, които вземат под внимание рисковете от това, което те наричат осите на несигурността. Първо, това е растежът на световната икономика и пазарите в интернет пространството, които ще се проявяват предимно в страни, които категоризираме като нововъзникващи. Второ, управлението на интернет пространството ще стане отворено за пробиви в него, включително за злонамерени такива. Трето, интернет поколението, а именно хората, израснали с достъп до интернет, да гледат на интернет пространството по съвсем различен начин от повечето днешни възрастни. За това поколение интернетът е портал към виртуален опит, с който можеш да разшириш познанията си. Днешните клавиатури, езикът на въвеждане на команди, няма да бъдат основните средства за връзка с интернет. Чрез комбинация от гласово разпознаване, биочувствителност и гъвкави интерфейси за сензорни екрани, драстично ще се увеличат броят на хората, които ще могат да достъпват интернет, както и нещата, които ще могат да правят в интернет пространството. И пето, в сравнение с днешните опции за плащане за използването за интернет, като това най-често е абонамент в фиксирана цена, потребителите ще имат много по-голям избор за заплащането на тази услуга. Според специалистите по сигурността на уебсайтовете от Watson Hall, 10-те най-големи рискове за интернет сигурността са валидиране на въвеждане и вече въведени данни. Цялата въведена информация е необходимо да бъде проверена и безопасна за отваряне от потребителите през различни браузери, изпращане по имейл и така нататък. Необходимо е да бъде увеличена сложността на използваните за създаване на уебсайт програми, за да бъдат намалени възможностите за евентуална атака. Прекият достъп до данните, или така наречените кражби. Данните в уебсайт могат да се разгледат така и да се извличат. В този смисъл въведени данни, свързани с платежни карти, например, никога не трябва да бъдат съхранявани. Свободен достъп до конфиденциални данни може да бъде позволен в случай на лошо разработени системи, недостатъчно валидиране на входните и изходните данни или недобра сигурност на системата. Друга опасност е така нареченото отравяне на данни. Ако данни бъдат променени или изтрити неправилно от потребители, може да бъде загубена бизнес информация. Ако загубата на информация бъде установена късно, може да не е възможно нейното възстановяване. Поради това е от значение всички промени по уебсайта да бъдат валидирани, за да се гарантира, че данните няма да бъдат отровени. Отваряне на злонамерен файл. Прикачени файлове или други източници на информация могат да бъдат различни от това, което изглежда, че са. Подобни файлове или информация могат да бъдат злонамерени и не бива да се съхраняват. Удостоверяване и управление на интернет сесия. Уебсайтовете изискват въвеждане на данни за идентификация на потребителите, за да предоставят достъп до различни данни и функции. Необходимо е да се внимава с опциите за автоматично запаметяване на паролите, запомняне на данните за вход, излизане от системата и актуализации по потребителския профил. Структура и конфигурация на системата. Структурата на системата трябва да разглежда и разграничава дали съдържанието е уместно според целта и изискванията на даден уебсайт. Това може да доведе до наличие на отделни сървъри, приложения и бази данни. Необходимо е да бъдат вградени ефективни методи като безопасно достъпване на профила, за да може да се осъществи достоверна проверка на самоличността на потребителя. Фишингът представлява злонамерен опит за придобиване на чувствителна информация. Най-често чрез залъгващи имейли или уебсайтове се прави опит да се заблудят потребителите, да се доверят на дадена информация с цел придобиване на техни конфиденциални данни. Начинът, по който даден уебсайт е проектиран, може да намали рисковете от фишинг.
атака за отказ на услуга. За разлика от злонамерните потребители, които се опитват да предотвратят сървър или да го претоварят с огромен брой заявки или действия, за да влошат производителността му, атаките за отказ на услуга включват заключване на валидни потребителски профили. Изтичане на системна информация. Уеб-сървърите, видимите грешки, партньорските организации и търсачките могат да бъдат източник за изтичане на системна информация за даден уебсайт, технологията за създаването му и методите му на сигурност. Нападателят може да използва тази информация в своя полза. Отстраняване на грешки. Събития като липсващи страници или грешки в сървъра трябва да се отстраняват от кода на сайта така, че да не се визуализира никаква системна информация за потребители. И така, скъпи мои приятели, на моя YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!